Захария, 10 глава. Искайте от Господа дъжд по времето на пролетния дъжд, и Господ ще блесне със светкавици и ще ви даде изобилен дъжд, всеки му трева на полето. Понеже идолите говориха празни приказки и чародеите виждаха лъжливи видения, разказваха неверни сънища и утешаваха на празно. Затова народът се скита като стадо, смущават се, защото няма пастир. Гневът ми пламна против пастирите и ще накажа козлите, защото Господ на силите посети стадото си, Юдовия дом, и ги направи като свой великолепен кон в бой. От него ще излезе кръгълният камък, от него гвоздят, от него бойният лък, от него всеки първенец. Те ще бъдат като силни мъже, които в боя тъпчат противниците в кълта на пътищата. И ще воюват, защото Господ е с тях, и ще се посрамят яздещите на коней. Аз ще укрепя Юдовия дом и ще избавя Осфия дом, и пак ще ги възвърна, защото се смилих над тях. И те ще бъдат, като че ли не съм ги отхвърлял, защото аз съм Господ, техният Бог, и ще ги послушам. Ефремците ще бъдат като силен мъж, и сърцето им ще се зарадва като от вино. Дори чадата им ще видят това и ще се зарадват. Сърцето им ще се развесели в Господа. Ще им свирна и ще ги събира, защото аз ги изкупих. И ще се наплодят, както се бяха наплодили. И при все, че ги насеях сред племената, те ще ме помнят в далечни страни. И както те, тъй чадата им ще живеят и ще се върнат. Ще ги доведа пак от египетската земя, ще ги събира от Асирия и ще ги доведа в Галаадската земя и в Ливан. И няма да стигне място за тях. Той ще прекоси морето на скърбите, ще почини надигналите се вълни и всички дълбочини на Нил ще пресъхнат. Гордостта на Асирия ще се повали и скиптърът на Египет ще се отнеме. Аз ще ги укрепя в Господа и те ще ходят в името му, казва Господ.